И какво става хора, днеска с пореден епизод в моя канал. Аз съм Некото Гейминг и днеска ще запишем пореден епизод на Fortnite. Завръщането. И понеже се инсталирах Rocket League преди няколко дни, ми дават някакви златни гуми тук за колата, взимаме ги. Ще поиграем няколко мача на Battle Royale. И вижте какъв скин ми даде хора. Аз, нали, може това не знам, може да е заради Rocket League, но аз не съм толкова наясно. Даде ми ето този скин, Dueling Dragons Jackie. Това е Chapter 7 епизод 2. Ето да. This item is available in Battle Royale, Fortnite Festival и Rocket Racing. Аз имам Rocket League, така че най-вероятно ми е дал този скин заради Rocket League-та. Но да, като цяло ще поиграем малко с него, с новият скин, да го цъкаме да видим за какво иде реч. И нека да почваме. Добре, вече сме в лобито тук, чакаме. Този скин изглежда но не е кой знае какво, често казвам, но доста готов скин, но не е кой знае какво, изглежда яко. Имам яки кирки, някакви мечове, са паднаха там от това се цех. И да, като цяло. Аз изгражда локация. Автобуса тръгва от тук. Ето тук на Humble Hills ще скочим. Това е едно от любимите места. Защото, не знам, някакви модерни яки вили. А и там няма често чак толкова много хора, мога да си лутна по-на спокойствие и после да навлезем навътре в зоната. На чест. Така слагаме честа. Взимаме пистолет. Окей. Взимаме и това. И тези неща. Добре. Това нямам идея какво да ги взимам тя. Дава ми някакво XP как взем. Вземаме и този чест. Добре, това ще го взема. Мале, ти чакайте, убит. Какво убийство само? За малко той да ни убие. Но ние направо го разпилях. Не мога да повярвам, човек. Той буквално ни издебна. Аз изобщо не го видях, човече. Изобщо не го видях, брат. Той отишъл там някъде на тавана нашия човек и ни дебне оцеля 3-4 пъти много силно в главата. Хедшот. И аз после със сетоп. След това, цак го настрелях и айде. Първо убийство факт. Мале, то как ни наточи. Не знам как оцелях хората. Не знам. И даже го убих. Не като примерно някъде да избягам. Едва му целяхме, но след това даже го убих. Което е win-win. Не ме убием, аз го убих. Ей, го още един тъпак. Лам. Еми хорица, той изобщо не го видях. Този има. Какво да са прави? Аз дори не го видях, какво да направя. Аз мисля, че ламата там се скача нещо да я убия, да се взема. Направо гледа ги там. Той е точно пред нас. Не е много далеч, едно от любимите ми места отново. Ще скочим там. Да видим какво ще стане. Там обикновено няма толкова много лут, но има коли, което е добре. Летиме с чадъра. Не падай. Добре. Тук сме. Аре. Така, вземе помпа.
Качваме се горе. Вземаме чест. Това не ми трябва и втора помпа не ми трябва. Това чест беше безполезно. Това пистолет ще го взема. Чакайте да пинем течните. Добре. Вземем още един чест. Така, вземем тези неща. Пистолета не ми трябва. 2 и 2 най-отпред. Ето това. Хвърляме. Макс, не става Макс. Изглажда имидж нормално. Къде сме? Заставаме тук пред камерата, както е сега. Да снимаме един епизод. Чакайте хора, чакайте. Ето пред камерата ще снимаме епизод. Бах сякоци. Добре. Хайде да излезем тук да видим. Още един чест. Какво става да дат? Много често е нещо. Айде. Излизам. Това оръжие дет съм сега. Как се казва? Twin Mac SMG ми е едно от любимите човек. Много бързо стреля и много бързо презарежда. Доста е точно самото оръжие. Ето гледайте като натисна десен бутон. Доста тясно е да ме шумите влизат по-лесно. Нали? Там има син от уния диамантените честове. Дай бързо да го взема. Ей, там има такъв син. Това е нещо като Legendary Chest. По-голям, повече неща, да. Дайте. Unboxing в Fortnite. 3, 2, 1. Супер. Вземе. Това някой ходи. Някой ходи. Някой ходи, хорица. Някой ходи. Някой стреля. Май, той през джама се скрива, ига ти на хралника. Ей, сайс. Аре бе, мишка. Мале, как ме изгармя то. Мале в главата! Нямам патрони! Мале, клапна тотално! Убит! Какво се случи? Мале, как го убихме? Мале, хорица! Хорица, просто сме прекалено добри. Прекалено добри сме. Мале! Как го убих тоя, бе, брат? Той се беше скрил зад джама и ни стреляше и аз докато се обърна, той се прибра. Аз видях стъпките, че са зад вратата. Отвори вратата, удари го, той после ме удари два пъти много силно. Те му свършиха нещо патроните, аз скочих и го изпуках с помпата. Мале, какъв кил само. Просто това про геймплей, хората. Про геймплей. Какво се случи? Мале, как се изплаших, като видях тоя. Викам си, край, то сега ще ни разпиле. Пак заминахме като миналата игра. Но не, направо го размазахме пичагата. Класата е вечна. Това да му пусна един там, това е един бугидаун. Айде, залагай. Залагай, братлето. Залагай. Какво се случи, бе, бате? Мале, как го убихме тоя... Това беше много рисковано убийство. Ама трябва да си признаем, хората, това беше много добро убийство. Ако ви е харесало убийството, се абонирайте за канала и праскайте един сериозен палец нагоре. Защото такива убийства не се срещат често и ако искате да виждате още такива, да знаете какво трябва да направите просто. Аз направих това, което аз можах да убия човека, а вие трябва да направите подкрепата за това, да харесате и да се абонирате, хора. Така че от вас зависи всичко за развитието на моя канал. Така че да. Това е. Добре, 15 човека сме вече на зоната, където остават по-малко хора.
Какво е това, бе, брат? Ох, тия оръжия защо са жълти, а не са нормалните. Чакай, ако го вземахте. Нямам идея какво са тия оръжия. Има човек. Този път ни убих. Този път ни убих хорица, ама нищо. Първото убийство беше много добро, така че да. Еми добре, връщаме се в лоби тук да вземем някакви награди. Еми няма нищо. Еми добре хора, ако ви е харесал клипа, абонирайте се, пръскайте палеца нагоре. Аз бях Nexo Gaming, чао чао и до следващия път.